Ти си. Значи мога да оставя само положителни отзиви за Боби Строй и неговите майстори. Дойдоха тук вкъщи да покрият терасата и все още сме в процес на действие, но се получава страхотно. Аз съм адски доволен. Боби е супер пич, човек, на който може да се разчита от до. Всичко обясня, всичко изпипаха, направиха точно както аз го исках. Помогнаха ми с обяснение на нещата, аз нищо не разбирам, но момчетата са страхотни и определено в бъдеще бих ги наел отново за каквото и да е. Супер готино. Благодаря. Здравейте, ние сме доволни клиенти на Боби Строй. Проекта, който те изпълниха, беше свързан с боядисването и шкуренето на ръжда на ламаринен покрив. Момчетата на Богомил Трайков дойдоха и изпълниха всичко, което им беше заръчано. Изшкуриха ръждата, боядисаха ламарината с сребърен феролит, направиха шапки на комините и ги реставрираха за 2 дни. Изключително бързи и точни. Препоръчваме ви ги.